Хора, здравейте хора! Днеска ще отворим 10-те дед боксове. Новите. Така, айде да започваме. 11 неща. Гаджет на Едгар. Брат ми получи супер якия скин на Брок. Получих този скин на Колет. Ама виж. Алекс получи Ив. Кютно. Това беше добър мегабокс. Моля ли? На двамата. Да. Получих и другия скин на Колет. Ама другият е по-як. Втори мегабокс и вече два нови скина. И то яки на Колет. Да. Браво. Бре, тук нищо, освен някакви пинове. Да, 9 неща. Гаджет на Франк. Някакъв герой. Алекс получи и аз. Освен скин на Колет. Нещо. 12 неща! Митик скина на Шели! Браво. В момента още не мисля. Лили! Аз я исках. И аз я исках. Леле! И аз я исках. Браво. 9 неща. Друг интернет ли ми трябва? Мамо, Иво, интернетът. Чакай, когато свърши видеото, ще ти го сложа. Така, пак 9 неща. Обаче... свършиха. Сега. Получих добри неща. Много добри неща получих. Получих Лили. Получих митик скин на Шели. Получих буквално също и Лили. Лили казах. На Колет получих този скин. И този скин. Не бъде толкова бавно, бързо. Аз ще съм... Супер, много се радвам. За кой? Готово, чао.